Това се представя това епизод на МТА и тук почваме игран сервер, отделен сервер и така, както виждате, се заедно с 45 човека, 44 вече станаха. Добре, и да, това състезание, който цели, който не да го биеш с чумата. Така, и така може да се питаме, то ми изхара душата. Така, що се късаш мин. То са завъртя яката. Така, предпредаваме от живо картинката на Формула 1, как ще знам, че как по магистрала, която е под наклон. Виждаме много блъскащи хора. Зад повечето е Принц Александър, който се бори за 30 и някое място. Почти нещо от нас, никой го няма. И сме в разгара на битката, дами и господа. И тук вече стават ненужните неща. Ето, всеки се прибива, някои са късали, цяла работа, 5 човека сме все още, но все пак подпадаме сега. И ето тук един платян човек всъщност дама, видяхме, които вече се завъртяха и ще има сега в разгара на битката. Принц Александър се бори с Требус и Мимин, какво ще направи Принц Александър и да видим какво ще направи тук, да ще изпревари Требус, но Мимин на пътя. И какво се случи, кубата кола, Требус е точно зад него, без да се стоварва тук на колона. Александър Зекшет и изпревари Мин, прекрасна ситуация, Александър сега му са пък малък и Ден Рейзен и ти някакъв. Тук се завъртяха, чудесно завъртане от противниковия играч. Така, какво ще се случи? Ден Рейзен, тук прекрасно изпълни, държим как се задържа малко. Ето. За малко да се тръснат, тук малко забавяне. Позавзяна още все пак се бори за място и Мин ще го спревари и после сега да обърнат от Мин, който ги довежда до предпоследния място, дами и господа, където видите само един човек има зад него и Мин също се преобърна. Принц Александър случи нас. Получих много големи щити, както ще не знам, ще не стигна отново играчите. Така, да продължаваме. Добре, тук успях да мина двама, което е добре. Принц Александър става да мина двама, което е много добре, но да видим как ще стигнат другите играчи. Ето последствие по обръщането, мен би виновен в тази ситуация. Видяхте, тук някакъв беше спрян, не знам защо. Хари дават на всички, но все пак това е невъзможно по-хари от харито. Щити са много лоши, 20 фара вече не работят, вратата е открита, но това са шипна в този момент. Виждате, врати са отворени и тук времето изтече, но все пак дами и господа, Принц Александър оцеля. И завършим. И да не смеят напъл, ще беше много як. Какъв френд е? Майк. Не, просто много го коментирам аз. Пояскам се. Да взимам да хапна едно бананче. Ще ме извините. Почнаме ли? Още го дам. Така. Да сега ще превара планин, който този път ще. Това е същинска битка за първото място. Тези двама човека се състезават за едно първо място и кой ще го спечелим. Много интересна интрига се получава още в първото завиване. Факт се бори с мен и получихме турбо, което всички използват, но това турбо е много смислено, защото се движи в кръг и няма никакъв смисъл. Тук вече всички поставяха, даже ще избухне Диего Санчес се избухна. Така, много малък и просто цялата топа бира измазана. Майка ти. Да.
Така какви ще получих много наранение, имате това са фрашна без никаква причина. Бяга славаните дърник. Така, Ника, дай. Я знам, че няма никакъв смисъл, ама все пак, като се стана да иска да направи нещо тъпо. И тук бе боснат от някоя розова количка. И някак си спаднаха 3-4 коли. И тук просто гледам разгари, палещи коли и направо бяга. Аз като първия пиче се поправя колата и я подтеглям. Така тук голямо разбъркване между редиците на Формула 1. Какво ще се случи? Рекс тук се бъсна, аз се бъснах покрай него, взех турбо и просто шит, майко, тук беше прекрасно минаване и блъскане от всякъде там и господа. Тук ще ме пусне някой, тук пусне някой и палка къде и аз умрете бенджалка. Туп! И сега да запаля един чакъл. Естествено някой ме бъсна. Док сега отбанавам. Какво не заряваш на нощ? Знам, че някой тук ще ме блъсне, тук басни вайста. Имам трудно правилно, ще ви издухам. Така, ето не. Яу! Това е последна музика на Хулившо. Айде, умирам. Кой съм настръчна? Да, брато. Кумчака. Хадуч. Давай се подбоим. Макс. Тук са фраси ми чудесно. С група хора. Не май се запали. Бизби, бягай! И готова игра. Да, защото ми навали са коли. И топ микрофон. Майка ти. Върнах се след изложението на банана и фахнам сам. Пум! Чакалака. Пълен тъшак. Yes! Попали няколко човека. Next map. Така баси циганията. What the fuck, брат? Аз пак ще ти дам това. Така се пиша който мап 50. Не се измисля други. Продължаваме с надпреварата. What the fuck, брат? Yes! Не запитам го в парасък. Перфектно място. Просто ето така. Ето приятели, тук сме в някаква кабинка. Ето кабинката. Това пак са джипи. От, мисля, че 91-а в Англия. И чакаме почти 3 дена. И старт! 16, 26 коли, 29 коли. Не си представиш 30. Бата на буксуа. Тук 38 коли, просто пускаме минутата и гледа ако става въпрос, дами и господа. Прекрасно протиграване на нашите опоненти. Ето става въпрос, тук всеки са обръща, чуклин клони, макар че дърветите са много по-малки. Така и прекрасно тук завърта едно буксуа тази кола. Също буксуа ми много такова. Но много се хузга по чихаш това е лед. И тук фръкна някакъв капак. И тук се фасвам към дървета. Тук се фасвам с дървето. И ето, ако тук не се превърна, ще гледам чудо. И тук не се превърна, ще гледам чудо. Аз съм, че ще направя един дрифт.